Песен на възкачванията. Когато Господ възвръщаше Сионовите пленници, ние бяхме като онези, които сънуват. Тогава устата ни се изпълниха със смях и езикът ни с пеене. Тогава казаха между народите: велики неща извърши Господ за тях. Господ извърши велики неща за нас, от които се изпълнихме с радост. Върни, Господи, пленниците ни, като потоците в южните страни. Онези, които сеят със сълзи, с радост ще поженат. Онзи, който излиза с плач, когато носи мярата семе, той непременно с радост ще се върне, когато носи снопите си. Соломонова песен на възкачванията. Ако Господ не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Ако Господ не опази града, напразно бди стражарят. Безполезно е за вас да ставате рано, да лягате толкова късно и да едете хляба на труда, тъй като и в сън Господ дава на възлюбения си. Ето, наследство от Господа са синовете, и награда от Него е плодът на отробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са синовете на младостта. Блазена онзи човек, който е напълнил колчана си с тях. Такива няма да се посрамят, когато говорят с неприятелите си при градската порта. Песен на възкачванията. Блажен всеки, който се бои от Господа и ходи по Неговите пътища, защото ще ядеш плода от труда на ръцете си. Блажен ще бъдеш и ще благоденстваш. Жена ти ще бъде като плодородна лоза сред дома ти, синовете ти като маслинени филизи около трапезата ти. Ето така ще се благослови човекът, който се бои от Господа. Господ да те благослови от Сион и да видиш доброто на Йерусалим през всичките дни на живота си, дори да видиш синове от синовете си. Мир на Израел! Песен на възкачванията. Много пъти са ме наскърбявали от младостта ми до сега, нека каже сега Израел. Много пъти са ме наскърбявали от младостта ми до сега, но не ме надвиха. Орачите ораха по гърба ми, проточиха дълги бразди, но Господ е праведен. Той разсече въжетата на нечестивите. Ще станат за срам и ще се обърнат назад всички, които мразят Сион. Ще станат като тревата на къщния покрив, която изсъхва преди да бъде оскубана, с която жетварът не напълва ръката си, нито онзи, който връзва снопите обятията си, нито казват минувачите: благословение Господне да бъде на вас, за да им отговарят: и ние ви благославяме в името Господне. Песен на възкачванията. От дълбочините викам към теб, Господи. Господи, послушай гласа ми, нека ушите ти бъдат внимателни към гласа на молбата ми. Ако би забелязвал беззаконията, Господи, то кой, Господи, би могъл да устои? При теб обаче има прощение, за да се боят от теб. Чакам Господа, душата ми чака и на словото му уповавам. Душата ми очаква Господа, повече от онези, които очакват зората. Да, повече от очакващите зората. Нека Израел се надява на Господа, защото у Господа е милостта и у Него е пълното изкупление, и Той ще изкупи Израел от всичките му беззакония. Не се хвали с утрешния ден, защото не знаеш какво ще роди денят. Нека те хвали друг, а не твоите уста, чужд, а не твоите устни. Камъкът е тежък и пясъкът много тежи, но досадата на безумния е по-тежка и от двете. Яростта е жестока и гневът е като наводнение, но кой може да устои пред завистта? Явното изобличение е по-добро от онази любов, която не се проявява. Удари от приятел са искрени, а целувки от неприятел изобилни. Наситената душа се отвръща и от медена пита, а на гладната душа всичко горчиво е сладко. Както птица, която е напуснала гнездото си, така е човек, който е напуснал мястото си. Както благоуханните масла и каденията веселят сърцето, така е сладостта на сърдечния съвет на приятел. Не изоставяй своя приятел, нито приятеля на баща си, и не влизай в къщата на брат си в деня на нещастието си. По-добре близък съсед, отколкото далечен брат. Сине мой, бъди мъдър и радвай сърцето ми, за да имам какво да отговарям
на онзи, който ме укорява. Благоразумният предвижда злото и се укрива, а неразумните вървят напред и страдат. Вземи дрехата на този, който поръчителства за чужд. Да, вземи залог от онзи, който поръчителства за чужда жена. Който става рано и благославя ближния си с висок глас, ще се сметне, като че го кълне. Непрестанно капене в дъждовен ден и свъдлива жена са еднакви. Който може да я обуздае, би обуздал вятъра и би скрил благоуханно масло с десницата си. Желязо, остри желязо, така и човек на остра лицето си срещу приятеля си. Който пази смокинята, ще яде плода й, и който се грижи за господаря си, ще бъде почитан. Както водата отразява лице срещу лице, така сърцето човек срещу човека. Адът и смъртта не се насищат, така и човешките очи не се насищат. Горнилото е за пречистване на среброто и пеща за златото, а човек се изпитва чрез онова, с което се хвали. Дори изчерясло да сгрухаш безумния в котел между грухано жито, пак безумието му няма да се отдели от него. Внимавай да познаваш състоянието на стадата си и се грижи за добитъка си, защото богатството не е вечно и короната не трае от род в род. Сеното се прибира, зеленината се явява и планинските билки се събират. Агнетата ти служат за облекло и козлите за купуване на нива. Ще има достатъчно козе мляко за храна на теб, на дома ти и за живеене на слугините ти.